Побовци на 10 години от победата на Хитлера фашизма днес се провеждане тържествено събрание с участието на ветерани и гости, с музикална концертна програма и с награждаване на ветераните, в случай юбилея. За награждаването са осигурени медали от Министерството на отбраната, които ще връчим поименно на хората, присъстващи в залата. Това го правим и с родолюбива цел, защото за бъдещите поколения трябва да има следа, трябва да има спомен, трябва да се помни историята, трябва да се знае за тия събития и очакваме да дойдат ученици от училищата, които сме поканили в нашата община. Вашето дело е един безпримерен героизъм, една проява в най-висока степен на родолюбие и патриотизъм, което вие сте направили преди 70 години. Вашият пример е наследен от вашите потомци, българския народ, в години наред. Вие оставихте един ярък пример на отдаденост, на саможертва, готовност за саможертва в името на доброто, в името на демокрацията, в името най-вече на мира. И този мир от тази тежка война до момента в голяма степен се поддържа благодарение на вашия пример и благодарение на вашите дела. 70 години Европа не познава такава война и света толкова тежка война, каквато е била Втората световна война. Благодарение на такива като вас и се радвам да ви видя живи и здрави една част от вас вече. Благодарение на такива като вас, нашите съвременици, нашата армия, нашия народ поддържа високия си дух, поддържа високия патриотизъм и се стреми и работи винаги на мир, справедливост, демокрация и никога повече да не се повтарят тези тежки моменти на човечество, като Втората световна война. Вие сте пример за нас и искаме да съхраним вашата памет вечна, за което правителството, държавното управление, инициативният комитет за връчване на медалите го отразява за сетен път и дава своето отношение и своя дял към вас с този юбилеен медал. И почита за винаги вашата проява и вашия героизъм. Благодаря ви, че сте тук живи и здрави. По списък ще ви върши медалите. Желая ви дълги години да ни радвате и да поддържите този дух от цялото население на България. Започваме с Христо Димитров Миронов. Явно не е в залата. Христо Иванов Чукомлеев. Близките, ако са тук, могат да получат и те медали. Да, това е искам да кажа. Да. Георги Захариев Николов. Той тук, който трябва да отдадем. Ще граждан по село Деканев. Когато проежда и на атаката, не е последната позиция на фута, там на 2-3 атаки, Кабалджиев изкара оръжието с нас. И там той падна, тоя бой, та атака, Кабалджиев. Той причина за тайми там. Как сте, нации, здравейте! Нафърляме за копите, под окоп, бомбата в приеми, те са изтегляни и след няколко деня те се стрелират.